Тишината, която се възцари на стадион Ливайс в Санта Клара, онази февруарска вечер на 2026 година, не продължи дълго, когато на огромната сцена в центъра на терена за 60-я Супербол се разнесе и над стадиона се появи аерозаснемане над захарните полета на Пуерто Рико. Милиони зрители не очакваха просто музикално шоу, очакваха трансформация. Бенито Антонио Мартинес Окасио, известен като Bad Bunny, излезе на сцената в бял костюм с екип Окасио 64 и започна с първата песен «Тити ме прегунто». Придружаваха го танцори, облечени като хибаро, селски работници в традиционни шапки пава. Този момент окончателно потвърди трансформацията на локалния трапър в глобален архитект на нов свят. Докато критиците преди няколко години предсказваха неговия крах, реалността е различна. Данните от края на 2025 година показват, че е преминал границата от 19,8 милиарда стрима в Spotify. Историята на човека, който от касиер в супермаркет се превърна в най-мощния глас на латиноамериканското поколение, обаче носи в себе си пукнатини, които често не виждаме под позлатата на успеха. Историята започна в град Вега Баха на Пуерто Рико, в дом, където ритмите на салсата се смесваха с раждащия се регетон. Първоначалната цел на младия Бенито беше ясна. Искаше да учи аудиовизуална комуникация и междувременно си изкарваше допълнително в супермаркет Еконо. Годините от 2013 до 2016 бяха период, в който през деня пакетираше покупки, а нощем композираше битове. Точно тогава се роди псевдонимът Bad Bunny, вдъхновен от стара детска снимка, на която беше облечен в костюм на заек и изглеждаше ядосан. Преломът настъпи, когато качи в платформата SoundCloud песента «Diles». Записът привлече вниманието на продуцент на име DJ Luyan, който разпознава в Бенито суров талант. През 2016 година подписа договор с издателство Hear This Music. Това обаче, което правеше Bad Bunny различен от самото начало, беше смелостта му да игнорира установените шаблони. Докато латиноамериканските артисти десетилетия наред мечтаеха за кросовър, т.е. за записване на английски, Бенито отказа този път. Според вестник The New York Times, именно този акт на културна съпротива създаде основите на неговата империя. Като остана верен на испанския език, той принуди глобалната индустрия да започне да учи неговия език. Първият значим етап беше 2018 година и сътрудничеството с Cardi B в песента I Like It. Тази песен се превърна в глобален хит и Bad Bunny се озова на върха на класацията Billboard Hot 100. Не беше случайност, а резултат от обмислена стратегия. Последва издаването на следващ албум, който донесе естетика, каквато латиноамериканският трап до тогава не беше познавал. Бенито започна да заличава границите между мъжественост и женственост, като по този начин в консервативната среда на Пуерто Рико предизвика значителна поляризация. Вторият преломен момент донесе периодът на глобалната пандемия. Докато светът спря, Bad Bunny издаде 3 албума последователно, като El Último Tour del Mundo стана исторически първият албум на испански, който дебютира на първо място в САЩ. Финансовият ефект беше поразителен според списание Forbes. През 2022 година турнето му генерира $435 милиона, с което тогава постави рекорд за най-доходоносна календарна година. Въпреки че през 2023 година беше надминат от Тейлор Суифт с нейното Eras Tour, което като първо премина милиардната граница, успехът на Бенито потвърди, че латиноамерикански артист може да доминира световния пазар без нито един английски стих. Третият връх беше изпълнението на Супербол 2026. Според доклад на агенция Reuters, не беше просто музикално шоу, а обмислен манифест с гости като Лейди Гага и Рики Мартин. Една от най-големите изненади беше истинска сватбена церемония директно на сцената. Според представител на артиста, ставаше дума за двойка, която първоначално го беше поканила на тяхната сватба. Рапърът им предложи да се оженят по време на неговото шоу. Bad Bunny дори им подписа сватбения акт като свидетел. По време на церемонията на сцената се появи Лейди Гага и заедно с него изпя емоционална версия на хита Die With A Smile с елементи на салса. Цялото изпълнение беше съпроводено с силни послания. На сцената към танцуващите тълпи се присъединиха звезди като Педро Паскал и Джесика Алба, докато билбордовете в края на шоуто гласяха: единственото нещо по-силно от омразата е любовта. Данните показват, че взаимодействията в социалните мрежи по време на това изпълнение надминаха исторически рекорди, като по този начин испанският език окончателно стана мейнстрим на американския пазар. Визуалната страна на изпълнението на Супербол 2026 съдържаше елементи, които останаха загадка
за много зрители. Един от тях беше екипът с надпис Ocasio 64. След изпълнението, Бед Бъни потвърди, че числото 64 се отнася до годината на раждане на неговия чичо Котито, брат на майка му, който го научи да обича NFL. Чичото почина преди 2 години, малко след Супер Боул 2024. Бед Бъни искаше да му посвети изпълнението. Така изпълни мечта, която не можа да реализира лично. Бед Бъни завърши изпълнението с изявлението и изброяване на всички страни от американския континент, като по този начин подчерта темата за единство във време на напрегната политическа атмосфера в САЩ. Към неговите дейности спада и изненадващо навлизане в света на кинематографията. През 2025 година се потвърди участието му в продължението на комедията Happy Gilmore до Адам Сендлър. Бед Бъни пише всеки текст на песните си лично, без екип от гоустрайтери, което в днешната индустрия е почти невиждано явление. Успех от такъв мащаб обаче се съпровожда от сериозни правни битки. Най-интензивната част от кариерата му съставляват актуалните съдебни спорове. През януари 2026 година срещу Бед Бъни беше подаден иск на стойност $16 милиона. Тайна ли Серано Ривера в него твърди, че гласът ѝ е бил използван неправомерно в песни. Според доклад във вестник El País, ставало дума за запис на фразата «Мира, пуньета, но ме китен ел перео», която записала през 2018 година, без да знае, че ще стане част от глобални хитове. Този спор се надгражда върху иск от 2023 година, когато бившата му приятелка Карлилди Де Ла Круз подаде иск на стойност $40 милиона за неправомерно използване на гласа й. Случаят все още чака съдебно решение. В арената на латиноамериканската музика, Бед Бъни има силни съперници като Джей Балвин и Малума, които доминираха пазара със своята естетическа достъпност. Истинският противник на Бенито обаче през февруари 2026 година се оказа идеологията. Реакциите към изпълнението му на Супер Боул бяха изключително поляризирани. Докато част от публиката празнуваше културната деколонизация, консервативните среди в САЩ възприемаха испанско говорещото шоу като обида към домакинската държава. Паралелно с полувременното изпълнение, консервативната организация Turning Point USA организира алтернативно шоу с название All American Halftime. Излъчваше се в YouTube и продължи 2 пъти по-дълго от официалното Halftime шоу. Дами и господа, добре дошли в Turning Point USA, единственото американско полувременно шоу. И това е за теб, Чарли. Така го представи водещият. Вечерта беше посветена на Чарли Кърк, съосновател на организацията, който беше застрелян през септември 2025 година по време на лекция. Главната звезда беше Кид Рок. Изпълниха и Ли Брайс, Брентли Гилберт и Габи Барет. Стримът беше гледан от почти 5 милиона зрители. Това събитие разкри дълбок културен разкол в обществото. Въпреки тази съпротива, обаче не може да му се отрече 3 положителни неща. Първо, присъствието му в американските медии отвори врати на много други латиноамерикански артисти. Второ, инвестициите му чрез Good Bunny Foundation в местния спорт са реални. Трето, успя да върне гордостта на хора, които преди това бяха възприемани като граждани втора категория. Историята на Бенито Мартинес Окасио е огледало на днешно време. Показва, че локална история може да стане глобална, без да загуби своята идентичност. Бед Бъни не е просто певец. Той е доказателство, че границите между политическия активизъм и комерциалното развлечение окончателно се заличиха. Независимо дали го възприемаме като автентичен герой или като стратег, влиянието му върху културата на 21 век остава безспорен факт. Свидетели сме на ера, в която идентичността се превърна в най-ценната стока на пазара. Какво мислите вие за този културен феномен? Беше ли сватбата на Супер Боул искрен жест или просто още един маркетингов ход? Напишете мнението си в коментарите. Ако това видео ви хареса, дайте ни лайк и се абонирайте.